То някой български епископ, я да видим. Дай към мен. Тук е много красиво. Покажи църквата. Добре. Тя малко е... Ето го койчето. Моля го изпусна да ми изядат телефона. Те толкова са умрели от глад. И лебедчетата. Вече сме в ресторанта. Добре са го направили хората. А колко риба има. Тук идваме през нощта. Гледай какво става. Гледай какви са. Пани.